ще бъде интересно да се разгледим отстрани. По простотия за шеметни професори, мозъците им са направо процесори. Нямат нужда от много къл, защото тук ви се разтека. Те са Богдан и Николай от 6 клас. Айде закъсняваме за час, жужата пак ще върнат. Да, стани, клас, мирно. Николай, защо се привърза на ухо? Удари ли се? Не, госпожо, нали вчера ми казахте, че като слушам уроците, от едното ми ухо влизат, а от другото излизат. Затова днес си запуших едното ухо, та уроците да влязат в главата ми. А като се прибера вкъщи, ще запуша и другото, за да останат вътре. Богдане, по математика имаш 2 и по български имаш 2. Никак не съм доволна от теб. А ти доволен ли си от оценките си? Да, госпожо, нали 2 и 2 правят 4. И още един път, като ми пишете 2, ще стане 6, ще бъда отлично. Ей, Богдане, а баща ти видя ли бележника? Да, видя го и плесна с ръце. Само плесна с ръце? Лошото е, че моята глава беше между ръцете му. Николай, дай си тетрадката за домашна работа. Браво! Днес домашното ти няма грешки. Ура, ще има награда. Ти сигурен ли си, че някой друг не е помагал на баба ти да го напише? Не, госпожо, съвсем сама си да напиша. Аз се наблюдавах, след 2 дни ще оставя да се гледа сериала по телевизията. Ще ми пишете ли 6? Ще пиша 6, но ще разделя на теб и на баба ти по 3. Днес няма да имаме уроци. Защото ще изпитвам цял час. Седнете веднага. При това по всички уроци. Някакъв въпрос преди да започнем? Да, госпожо, моля да питам. Питай бързо. Вие като се родила, каква сте била? Как каква съм била? Бебе съм била. Не, имам предвид мъж или жена. Добре, Богдане, хайде като си толкова остроумен, ще те изпитам пръв. Учил ли си по математика? Да и не. Какво означава това? Да или не? Да, госпожо, не съм се учил. Много струмно. Добре, хайде като толкова много знаеш, кажи ми какво ще се получи, като съберем 2, 3, 4, 5, 6 и 7. И се получва отговора. Богдане, защо стоиш на тази празна тетрадка? Това ми е тетрадката за смятане на ум, госпожо. Николай, кажи ми веднага кой е Христо Ботев. Не знам, не съм го чувал. Въобще не е вярно, че ям постоянно в часовете с Макс. Много добре. Откъде да знаеш кой е Христо Ботев, като нито ти е писал на стената във Фейсбук, нито си го виждал онлайн. Вчера ти изпратих презентация за Левски. Ти защо ни я прие? Защото съм за ЧСК, госпожо. Как ни ви е срам? Как ни ви е срам? Не знаете елементарни неща. По цял ден мислите в интернет. Ами да. Богдане, пиши тетрадката за домашна работа по български език. Хайде, по-бързо. Ето. Браво, Богдане! Браво! Пишеш много по-добре. Ето само 5 грешки на първата дума. А на другата дума 4 грешки. Странно, защото думата е от 3 букви. Няма да кажи, Богдане, как е повеличеното наклонение на глагола мълча? Кой е коренът на думата купичим? Луковицата, госпожо. Николай, какво е будител? Храст, който буде. Кой е написал Рома Стряха? Рамбо Посилен. Хайде като сте толкова хитроумни, отворете тетрадките и пишете съчинението. Какво щях да правя, ако бях директор? Николай, защо не пишеш? Защото чакам да дойде секретарката. Няма ми кажете, защо първо виждаме светлината, а после чуваме света? Защото очите са по-напред от ушите. Николай, защо си приписал откраси на теста по човека и природата? Не съм. А защото тогава тестовете се приличат като 2 капки вода. А вие пък как разбрахте? Може пък Крас да е приписал от мен. Тогава защо на последния въпрос Крас отговорил? Този, не го знам, а ти и аз не го знам. Жалко, изловихте ме. Някой може да ми каже какви състояния на телата познавате? Има твърди, течни, грациозни тела. По-действието от спина телата се разширяват. Например, през лятото денят се удължават. Николай, може да ми дадеш един пример за прозрачност? Прозорец, госпожо. А за още
още по-голямо прозор. Моля прозорец. Направо ще ме съсипете. Вие, някой може да ми каже какво гласи законът на Архимед? Всяко тяло, потопено във вода, излиза мокро. Николай, може да ми дадеш исторически пример за пълен неуспех? Да, Христофор Колумб. Защо? Защото не е знаел къде отива. Като е пристигнал, не е знаел къде е попаднал. А като се е върнал, не е знаел къде е бил. Какво да ви правя? Слушай, Богдане, имаш ли мечта и кажи каква е тя? Моята мечта е малка, само мислеща писалка. Тя задача да решава, мене да не затруднява. И сама направи тя класните, за да са прекрасните. Николай, я ми кажи как учебната година ти желаеш да премине? 9 месеца вакансия и да съм в почивна станция. Богдане, я ми кажи кой предмет си е любимия? Физика ли или химия? Моя най-любим предмет е лъжица пълна смет. Моя е пакет пълен с лакомства без чет. Браво, ученици, браво! Я кажете ми направо, общо имате ли с труда? О, разбира се, че да. Аз полагам труд голям, 3 пъти на ден да ям. Аз полагам труд още по-голям. Всеки час и между час и е да ям. Знаете ли как ми се отдава стопката да тичам всеки ден и молба до кой да направя? Часът със закон да бъде забранен. Ела ти вакансия, време за игри